Сега вече работи. Работи. Само една секунда, за да настроят камерата да ме хваща, защото съм малко по-висок от мен на габарит. Защо ли си стрима сега? Добре, в това момент. Здравейте всички, уважаеми колеги, за мен е изключително приятно да участвам в това представяне и да го водя по най-малкото поради две причини. Първата причина е самия учебник, самата книга, която е изключително нужна на пазара и ще бъде изключително полезна за студентите в курсовете по бази от данни. Това е само едната страна. Разбира се, тя според мен ще бъде полезна и за магистърските степени, но това вече зависи от насоката, която те ще възприемат. Като преподавател в областта, на практика притежавам всички учебници по бази от данни. Купил съм всички, които са издавани в България по един или по друг начин. И да кажем, че притежавам и трите библии в областта, които са на английски език, с един така достатъчно впечатляващ размер. Мога да кажа, че настоящата книга запълва една празнина, която дава възможност на един лесен и разбираем теоретично много точен език да представи една материя изключително важна, макар понякога и недостатъчно разбрана. Втората причина, поради която ми е изключително приятно да участвам днес, е, че на практика моята кариера в базите от данни започна заедно с Юлиана, си позволя така да я нарека, защото аз бях един от нейните първи асистенти, когато тя започна да преподава. И най-добрия. Така че с удоволствие ви давам думата да представи книгата. Благодаря. Аз ще се опитам да направя едно изложение за, относно предмета на книгата. Не особено академично ще се опитам да представя нещата. Първо ще кажа малко, няколко думи за тематиката и защо тази тематика е важна, наред с други важни области, професор Манев, което програмирането и професор Маринов отсъства и математиката. Но и базите от данни след тези две супер важни области е също една важна тема и ще се опитам да обоснова това свое твърдение, така че ще кажа какво е приложението на базите от данни в съвременния свят, как се представя информацията, как се управлява информацията, защо изобщо организираме бази от данни и накрая ще кажа какво съм се постарала да направя с тази книга и каква е нейната цел. Така че да започнем с факта, че безспорно в последните години има страшно много постижения в областта на базите от данни. И това не е напразно. Развитието на технологията бази от данни е доста бурно и помогна за разработването на дружелюбни системи от потребителска гледна точка, които да предоставят важни информационни услуги в рамките на дадена организация. Базите от данни се оказаха основно ядро и изграждащ блок на всяка една информационна система, а информационни системи има навсякъде, дори в нашия университет, защото информационните системи в днешно време, са, така да се каже, една корпоративна инфраструктура, която ви позволява да получавате информационни услуги в рамките на организацията. Добри или лоши, няма да коментираме. Всяка една организация има своята информационна система. И основното предназначение на информационната система е точно да ви осигури информационни услуги, а базата от данни е нещото, което е ядрото на информационната система.
напълно съм наясно, че сте срещали доста дефиниции на понятието данни. Въпросът е как да приготвим тези данни. Данни, това са регистрирани факти за събития, процеси, операции, някаква суровина за обработка. Ето тук виждате, данните се пекат на скарата, могат да бъдат обработени по различни начини, добре изпечени, сурови, кой както предпочита. Значи въпросът е как да обработим данните. Разбира се, с помощта на информационните технологии, ето тук съм опитала да ви представя, които са точно страшно много, но те ни помагат да преобразуваме огромните масиви с данни в смислена информация. Къде ще използваме тази информация? Ми за управлението на нашата организация, за планирането, да вземаме решения. Изобщо възможността да управляваме данните е много важно, защото данните в днешно време се считат за важен актив на всяка организация, наравно с финансите, човешките ресурси и така нататък. Информация, данните са страшно много, както вече казах. Информацията, това е резултатът от обработването на данните. Не ми се иска тук да спекулирам с тема на Big Data. Дали всички сте наясно колко модерно е това? И трябва да видим как да получаваме от тези много-много данни, как да ги организираме, как, за да можем от тях да получаваме информация. И възниква въпроса, как базите от данни представят информацията и защо са успели да станат ядро на информационните системи. Е, аз няма да започна от битовете и байтовете, но всички знаете, имаме, данните се пазят в някакви файлове, файлове са изградени от записи и на върха на тази иерархия е базата от данни, като едно интегрирано един множество от файлове, което съдържа всички данни, свързани с дейността на дадена организация. И възниква въпроса, добре, може ли всеки, който дори завършил нашата специалност, да си прави сам база от данни? Може или не може? Мисля, сигурно не е толкова лесна работа да организираш данните за една голяма и по-малка корпорация в едно единно хранилище и всички да го ползват. Впрочем, база от данни, ето както се вижда и на тази картинка, всички бъркат вътре, ровят нещо и извличат това, което ги интересува. Нали? База от данни, това е споделена колекция от логически свързани данни, предназначени да посрещат информационните нужди на дадена организация. Само си представете в нашия университет колко много приложения, добри или лоши, пускате и колко много справки вадите. Така че сложна работа да се организира една база от данни, естествено не всеки би могъл да реши сам тази задача. Защото трябва да се обхванат всички данни. Ето тук виждате, имате две изтървани животни, които трябва да вкарваме в базата. Тоест ние непрекъснато въвеждаме, обновяваме информацията и е ясно, че това не всеки би могъл да го направи. С други думи, ни трябва някаква услуга да ни се предостави. Услуга може да се предостави от подходящо разработен софтуер. Софтуера си казва система за управление на база от данни. Това е една такава програма, която ви позволява на всички потребители да изграждат база от данни. Какво значи да изграждат? Да създават база от данни, без да са така много навътре с някои неща от нашата област. Т.е. това не е толкова лошо качествени бази, между другото. Нали? Това да го вметнем. Могат и да допускат различни обработки към базата. С други думи, софтуера от тип система за управление на бази от данни. Тук имате, ви предоставя средствата, с които вие да си направите каквато база от данни ви е необходима. Тоест, това са програми, бихме могли да го сравним с операционната система, това са програми, които позволяват на потребителите да си правят бази от данни за собствена употреба. Защо го сравних с операционните системи? Ами защото операционните системи са като един посредник между хардуера, софтуера и потребителя, така че вие работите по много упростен начин с файловете и не се занимавате с хардуерни подробности.
По същия начин, софтуера, системата за управление на бази от данни, такива продукти има най-различни, ви позволява, улеснява вашата работа, вие не се занимавате с това, да, с разни данни, свързани с организацията на базата, как да бъдат представени данните, разни такива подробности, които, между прочим, вас като потребители въобще не ви интересуват как всичко е разположено на някакъв носител. Както виждате, има стотици търговски продукти, бе ги показал с отворен код, скъпоструващи системи, основна архитектура, всички сте чували, клиент-сървър, при системите за управление на бази от данни, което означава, че вие се сядате на компютъра, пускате си вашата заявка, тя хвърчи по мрежата, стига до базата, до сървъра на базата, вади ви данните и връща на компютъра това, което ви интересува. Така, сега, кои са потребителите на базите от данни? Много и най-различни хора, основното е, че имат различни компютърни умения. Този софтуер, който ви помага да правите бази, трябва да се съобрази, че не всички са потребители, както сме с култура и грамотност. Имаме различни видове потребители. Най-важният, разбира се, и не напразно съм сложила тук, извинявайте, ето, вижте къде съм го сложила. Най-важният администратор на базата от данни, който командва, ръководи, всички останали потребители, отговаря за съдържанието на базата, за софтуера, с който е правена база, изобщо отговаря за всичко, е най-големият началник. Има проектанти, приложни програмисти, които правят различни неща. Най-лесната, най-така облагодетелствената категория са крайните потребители, които ползват готовата база и пускат разни традиционни заявки. Така, и сега защо? Как се управлява информацията с помощта на базите на този специализиран софтуер? Ами, основното предимство е, че потребителя не се занимава, няма нужда да пише програма, защото софтуера от тип система за управление на база от данни му дава нужните услуги. Тоест той казва, създай ми база, направи ми следните обработки. Ето такъв сравнително прост начин потребителя работи може да си разработва собствена база. Че първото важно нещо е, че потребителите не се занимават с програмиране и това в нашата област се казва, имаме независимост между данни и програми, защото когато потребителя не се занимава с програмиране, субедемо предоставя стандартизирани процедури за достъп, тогава вече данните не са обвързани с конкретна програма и не трябва да се обработват с конкретна програма. И като направите промени в вида на данните, да трябва да пипате и програмата, тогава всеки може да работи с всякакви бази с помощта на този софтуер. Разбира се, тук има и други, така да се каже, преимущества. Данните се споделят между много потребители, което налага естествено някои сервизни функции, като управление на правата за достъп до данните, защото не може всеки да бърка навсякъде в базата. Нали, има и така да се каже чувствителна информация. Налага се софтуера да предоставя услуги за възстановяване на данните при различни случаи и така нататък. Всичко това допринася за изключителното приложение на технологията бази от данни. И сега да кажа, и мисля, че обобщих и така доказах защо е необходимо написването на една такава книга. Сега да кажа няколко приказки за тази книга. Какво съм имала предвид, когато съм създала това творение, нека да кажем така. Първо, Жоро каза, има доста голям опит в преподаването на дисциплината бази от данни в различни университети, български и чуждестранни. Освен това е доста голям, това не го каза, научно-изследователски опит в тази област. Така че си поставих задачата да обхвана и систематизирам принципите на базата от данни. И защо точно на базата от данни? Защото са основен компонент на информационните системи. Задачата е много трудна, областта е изключително голяма. Той не напразно каза, че книгите по база са дебели, над 1000 страници, но човек, като тръгне да прави нещо, трябва да се опита да въведе, разбира се, основните понятия
и да избере насоката на изложението. Изложението би могло да бъде страшно математизирано, страшно теоретично, което не е цел на тази книга. Аз предпочетах да въведа основните понятия, необходими специално при проектиране, реализиране и използване на базите от данни. Т.е. направила съм опит да намеря един баланс между формално изложение, чисто формално, и практическо, представянето на някакви практически решения. Аз интересува си, че читател би могъл да намери в библиите точни теоретични, точни дефиниции на всички понятия. Т.е. аз умишлено съм изпуснала детайли и строги доказателства. Не е било това целта. Беше ми трудно. С какво ми беше трудно? От една страна има класически теми, които трябва да бъдат засегнати. Но има, областта се развива бурно. Има и нетрадиционни области на приложение, на технологията, бази от данни. Всички искат по някакъв начин данните да ги организират в някакви бази. Така че беше много труден подбора на темите. От една страна аз съм подбрала теми, които са класики и без които една книга по бази от данни не може да мине. От друга страна, така за мен беше предизвикателство да понапиша и за някои съвременни продукти, съвременни тенденции. Така че отделните теми са мой избор. Друг, ако прави книга по бази от данни, вероятно би включил и други теми. Книгата въобще не списъка от теми не е изчерпателен. Но постарала съм се отделните теми така да ги изложа, че на читателя да трябва минимална подготовка и опит в тази област. Нарочно, другото решение, което трябваше да вземе, дали да обвържа изложението на книгата с конкретен софтуер. С кой софтуер по-точно? Те са много продукти, с отворен, с търговски продукти. Не, аз реших, че ще извадя пред скоба всичко онова, което е валидно за софтуера от типа бази от данни. Затова си позволих, може би малко така нахално от моя страна, нарека книгата принципи на базата от данни. Принципи от тази гледна точка, че това се среща с какъвто и софтуер да тръгнете да реализирате вашата база. Освен това, книгата не я замислях чисто като учебно пособие, абсолютно умишлено. Отделни нейни компоненти са вече публикувани в предишни издания, в съпътстващия учебния процес с материали. Както ти, Жоро, каза, книгата илюстрира курсовете по бази от данни, които тук аз водя от доста време в Нов български университет, но се постарах да разширя малко аудиторията, така че книгата да бъде полезна по принцип за читатели с интереси в областта на компютърните науки, които биха искали да разширят своите познания по бази от данни. Така че, освен това, специалистите в нашата област, които работят в фирмите, биха могли да използват тази книга като обзор. В нея има достатъчно добри препратки към източници по тематика, нали, в зависимост от интереса на читателя. И накрая, това съвсем така, благодарение на първия ми рецензент, професор Аскенази, на него дължа тази идея. Знаете колко е трудно да се превеждат английските термини, знаете ние как говорим, ние чекваме, дебъгваме, валидираме и така нататък. Много е трудно да се преведат точно термините на български език, да се намери подходящия термин. Дългите ми години работа съм се постарала да предложа някакъв вариант, някакъв превод на английските термини. Нали? И затова подготвих един англо-български речник да си дойдем на думата за какво приказване се чудите точно. Като кажа копия, защо не казвам репликация, например. Нали? Други такива неща. Мисля, че този речник би бил полезен, нали, на хората, които работят в тази област. И това е накрая. Трябва да спомена благодарности. Задължена съм за това тази книга да излезе в това, да бъде в този вид на много хора. На първо място на предишния ръководител, по-предишния на департамент информатика, професор Васил Василев, който в момента е професор в Лондон Метрополитен Юниверсити.
Той още преди 20 години ме накара и ме гони да напиша книга по модели от данни, аз му казах много амбициозно, нека по-скромно на първо заглавието. Така че на първия стимул ми го даде той. Втория стимул ми даде професор Димитър Христозов от Американския университет в Благоевград, който ми даде възможност там да водя курса за едно известно време. И третият човек, който много допринесе в моя успех в тази област, това е професор Георги Тотков от Пловдивския университет, който ми гласува доверие да прочета за първи път такъв курс в Пловдивския университет, когато бях значително по-млад. Така, тук това са хората, които така ми помогнаха да навлезе в тази област и ми дадох възможност за изява, което беше много важно. Задължена съм на рецензента си за професор Аврам Ескенази, почетен професор на Институт по математика и информатика, който е рецензент на тази книга за многото така критични забележки, някои от които ми струваха повече от половин дан работа, отстраняване, а те не беха малко. Разбира се, на втория рецензент, който също прави доста забележки, доцент Тупаров, на доцент Станислав Иванов, на който дължа прецизния научен език на тази книга. И който измъчи, той е научен редактор на това издание, и който измъчи, за съжаление Софрони го няма, човека, който направи предпечатната подготовка. Пет пъти му връщахме за корекции нещата, виновен е научния редактор, но в крайна сметка мисля, че се получиха. Аз самата, нали, бях много изненадан от толкова педантност и прецизност. И така, ами това е, драги колеги, благодаря ви за вниманието. Благодаря ви. Благодаря, доцент Кукур. Аз така давам. Сега би дал думата на аудиторията. Не споменавай на празно името на човек в залата, защото ще вземе думата и естествено, аз те предизвиках с това, че не всичко програмира. Ще направя леко въздържение, понеже Юлиана каза така, Марнев там, програмирането, Маринов математиката. Тук въобще не е права. Какво правим в програмирането? Една добре написана програма е невъзможна без добро структуриране на данните. Всеки човек, който пише програма, едно от най-важните неща е да се структурира данните. Учим студентите на това, че за да стане бърза и добра програмата, е много важно как ще са подредени данните. И ако не беше се появила нужда, може би щяхме да си ги структурираме в програмите. Но причината да се породи системите за управление на база данни е просто естествено продължение на процеса на програмиране, когато страшно много обема на данните нараства и да се държат такова нещо в масиви, вече е неразумно. Има момент, в който програмата, която пишете, има толкова много данни, че няма как те да бъдат държани в масиви. Тогава трябва непременно да има по-добър начин или, ако перефразираме известна фраза, системите за управление на база данни са много програмиране, само че с други средства. Данните да отидат да се структурират на външни носители. И за това, разбира се, трябва да има съответна наука, без това не може. Така че това, което правите е програмиране, па екселанс. Извини. Аз само казах, че освен програмирането, нататък има и други курсове, които не са маловажни. Да. Нали, не че отричам програмирането. Съгласихме се, мисля. Освен се стигнахме. Всъщност аз ще кажа нещо по въпроса за един курс, който водя в момента, тук имам мои студенти. Технически, когато е създаване на езика SQL, идеята е била, че непрофесионалисти на него ще правят заявки към базата от данни. Да. За голямо съжаление, това се оказа технически невъзможно. Тоест практически. Технически е възможно, практически се оказа невъзможно, защото не е чак толкова лесно. Нали? То е лесно, но за хора от нас, за хора от бранша, дори не за всички, бих казал, но това са, идеята с базата от данни е, че ние делегираме правата на системата за управление и тя управлява от наши, има големи обеми данни, по възможно най-добрия начин. Или поне ние се надяваме това да бъде така.
което ни дава възможност да се освободим от някои проблеми, но пък получаваме други. Тоест качествената програма, която стои след базата от данни, тя си е или качествена, или некачествена, едно от двете. Тогава пак ще дам пример от програмирането. COBOL е написан с идеята да си пишат програма икономистите без да се намесват програмисти. Да. В резултат на това 240 и колко диалекта на COBOL са известни, защото колкото е се опитвал непрофесионалиста, не му стига нещо, т.е. има трудности. Иначе език е универсален, но не специалиста не може да го използва добре и трябва да му сложи още някаква функция, още някакъв оператор, 200 и не знам колко диалекта са направени, все смисълта да е все лесно на програмистите. В 80-те години Младежкият вестник на България написа, че заради японския проект iCode, как се казваше, сега се прави машина, която е почти такава, нали, тя работи на ниво човешко мислене и програмистския труд ще изчезне скоро. А, това беше петото поколение. Да, петото поколение, иначе скоро няма да има нужда от програмисти, защото казваш, напиши ми текста и тя машина просто ти го пише. Нали? Това са някакви иллюзии. Програмистският труд е сериозен и той не може да бъде заменен почти нищо в момента. Надяваме се. И вече няма да има програмисти, но и да. Той ще работи на Не, значи знам проекта за лист, знам проекта за смотъка за по-годинска. Колеги, дали мнение, коментари? Мога и аз да направя един коментар. Съдвайки по това, което чета в интернет по форумите, също така и групите на Facebook, в България, специално за света, не мога да кажа много пълно положението, но в България има една много голяма дупка от гледна точка на знанията по базови данни. Просто много хора не знаят, не разбират, не могат да използват базови данни и пишат някакви неща от порядъка на SQL заявки по 4 екрана, такива съм срещал. Нали, тотално неорганизирано мислене, да се надяваме, че такива книги, тази и други подобни, някои ще помогнат на хората да успеят да се справят малко по-добре с виждането какво точно представлява базата на данни. Да могат да разберат принципа на работа, а не просто да съчиняват някакви заявки, копирани от всяка върху. И освен това да знаят малко сложност, ние с Юлиана отдавна приказваме на тази тема, защото като напиши един SQL, той понякога въобще не може да мине, защото няма елементарно съобразяване с броя на стъпките, в който този SQL ще бъде развит от системата. Нали? Аз съм работил в една фирма, където една голяма част от заявките са неизпълними, просто защото SQL-ския ред е много лошо написан, безумно написан. Ако първо направите всеки със всеки и чак това сложите условия. Простия пример. Първо направиш всеки със всеки, а после сложиш условия. Това отива по дяволите, защото всеки по всеки, милион по милион, отива в брой записи, което никой с убеден няма да може да понесе. Хубаво човек преди това да сложи някакви ограничения, преди да прави Декартова споразумение. Аз ще кажа няколко думи в един малко по-различен аспект. Тъй като откакто с Юлиана работим заедно, сме погребали релационния модел на всеки 5 години. А това беше доста отдавна. Няма да кажа кога, ама поне много сега 6-7 пъти сме го погребали релационния модел от тогава. И все още не сме го погребали. Нали? На всеки 5 години излиза някаква нова технология, която ще погребе, нали, релационния модел, защото той не е модерен. В момента се вижда действително с едно леко отплескване към някои други модели, които няма нищо лошо в тях. Те сами по себе са прекрасни, си имат своето идеално приложение. И появява се една заблуда, защо да се занимаваме с релационния модел, който на практика е основата на тази хубава книга, когато виждате ли има едни хубави модерни неща, които едва ли не те вече това ще бъде бъдещето и ние. Както казах, от 95-та година, съжалявам, трябваше да кажем годината, от тогава погребваме на 5 години, погребваме релационния модел и все още, както виждате, над 80% от данните в света, по различни източници, даже някои твърдят 90%, се управляват от системи за управление, които работят с релационни модели. Аз не казвам, че това ще се запази за бъдеще, но поне в нашия обозрим хоризонт, времеви хоризонт, най-вероятно ситуацията ще бъде точно така. Така че смятам в този смисъл, основният фокус на книгата като достатъчно адекватен и достатъчно дългосрочен във времето, защото нещата просто не се променят.
Също ще кажа, че на времето великата фирма Oracle решава да направи сървъра си с революционния модел, защото ще бъде един жест към колегите математици, защото, казват те, революционния модел има изключително чист математически модел. И те така са решили, че това ще бъде изключително добре за тях и в интерес на истината и за всичко останало. А все пак, ако си позволя тук да цитирам един фирмен виц на Oracle, разказан от самия президент на Oracle, един от последните динозаври в областта, когато го запитали колко от световните корпорации най-големите управляват, от първите 10 най-големи управляват своите информационни системи, използва в техните информационни системи Oracle Database Server, той е казал 9. Така, коя е 10-та? 10-та казва IBM, но на тях им е неудобно да използват нашия сервер, защото те си имат техни. Това е черен оракълски хумор, но това показва, че това е релационния модел, си достатъчно жив и хората го използват. Ако някой иска да каже, че има по-велик модел, сега не имаме да ви кажа. И не замълчи да бе. До следващите 5 години, тогава ще... Математическо обяснение. Декарта от произведение, таблицата е база, основа. Аз мога да направя всичко в революционно. Аз съм работил на една система, която трябва да бъде иерархична, като потребителски вид. И ми накараха да я пише иерархично, прослове аз казах, че това не е нужно. Но иерархичния за иерархична система не е верно. Аз мога да направя иерархична информационна система, използвайки релационна база данни. Това е елементарно. Така че няма нужда да убиваме, да убиваме прости работи с тежки оръжия. Не стреляме с стоп да, също ръчето. Само защото думата се пада с може да се опитаме. Аз ви казвам, че не ми трябва така да се подхожда. Значи, за всяко нещо, значи, ако има някакво разширение, някакво надграждане, то е включва при точно. Значи, няма как да се да каже, това ще го значим на фона, ще извършим прави нещо. Никакъв случай. Има такава еволюция. Значи, по-новите научни теории, по някакъв начин включват в част с нашите предишни. Също важи за всяка така познавателна практика, да говорим така. Аз искам да кажа само, че понякога, точно поради факта от неразбирането класическите модели, се получава ефекта в тичане към модерната технология, защото тя, виждате ли, нас изглежда по-лесна, защото е по-модерна, по-хубава, или поне изглежда по-хубава в този момент. И се казва, да, там някакъв революционен модел, кой се занимава с него, това там са едни такива традиционни неща, които са някъде в миналото, само дето не са. Както и да е, този спор може да се продължи до безкрайност, но не действително с релационния модел успя да внедри или с УБД системите, които работят, използват основно релационен модел, успяха да интегрират в себе си много неща. Нали, от тези нови технологии, така се каже, да ги приобщат към себе си и да ги използват достатъчно разумно. Но, аз мисля, че трябва да поздравим автора с много добре написаната книга и да пожелаем нови успехи. Втора част на пътството. Благодаря. Благодаря за хубавите думи. Благодаря на всички. Които придоха. Благодаря и на моите студенти. Книгата с 10% намаление. Заповядайте на кампуса. Вие сте ми експеримент, драги студенти. Аз върху вас експериментирам какво да... Какво гълтате добре и какво не. Като прави книгата, как ще трябва да благодаря специално. Така, ми благодаря, Жоро, за добре се справи с... Благодаря за вниманието на всички.